Мисля, че той има симпатии към мен. Мило, но той е сръбския скелет. Но той не я обича. Очите му шарят. Виж как ме гледа на събранията. Права си, че очите му шарят, но дори си неговия тип. Днес ще говоря с него и ще спизная чувствата. Искала да ти вземе мъжа. Чакай, спокойно да не вземеш да спукаш някой силикон. Айде, че яденето е готово! Мило, мама ни вика в двор да дадем боб ставленца. Мило, аз пазя талия. Абе, я не се излагай, Боб е диетичен. Да, аз ям навици всеки ден. Мило, айде към двора преди мама да изява Боба. Да речем, че който опитва тези бисквитки, ще е Нико превъзбуден. Колко си долен? Защо деш? Беше къде? Бой, нещо закуси. Ако набих бате. No, yes, come on, baby. Идвам да те резна. Внимай как се обличаш, ще стане белята. Помислих да завили. Ами да, всички ни казват, че с нея много се приличаме. Какво правите? Ами, Иван ме обърка за теб и... Моля? Иване, ти май много си се развълнува. Не, то такова, той, аз... И то от собствената ти сестра. Ти си извъртеняк. Шпек. Имам проблем. Не, коста. Точно те. Ти май много си се развълнува. Не, то такова, той, аз... И то от собствената ти сестра. Ти си извъртеняк. Шпек. Не, Имам проблем. Не, коста. Брат, не стояме с това нещо, моля те. Хората ще помислят, че сме обърнали разбата. Точно те търся. Трябва да ти призная нещо. Аз много те харесвам. Виждам, че и ти ме харесваш. Не, аз не. Не отричай, виждам как ме гледаш на събранията. Тебе. Усещам спак между нас. Кой съм дали? Ма ти си бабите от мъжа, защото ще изкопа на работа. А ти бе, мръсник такъв.